Динко е прикован към инвалидната количка от 27 години. Остава неподвижен след лекарска грешка при операция. Диагнозата му е нарушение на структурата на гръбначният мозък. Мъжът не може да се обслужва сам. Доскоро за него се е грижила майка му, но днес и тя е вече трудно подвижна и са принудени да се справят сами, което е непосилно. Затова господинов е подал молби както в община Стара Загора, така и в социално подпомагане да му бъде осигурен личен асистент. Не мога по никакъв начин да пробия. Даже имам от миналата година входящи номера специално от общината. Помолих да ми дадат кратка информация, ще има ли някаква програма за лични асистенти, мога ли да се надявам. Но те не ми отговориха на писмото. Не ги интересува ни входящи номера, нищо не ги интересува. Те са хора с вас. Аз съм, виждате, че съм най-обикновен човек. А как живеете? Ами как живееме? С мизерия, с пенсиите. Тя докато беше здрава, даде всичко като майка, просто и усещате и по тона на гласа ми, че това, което тя го даде, не може да се сравни с нищо. Искахме дори не да направим личен асистент, все пак някакви пари като има. Ще може да вземе такси, налага се спешно при нас, лекарства често пъти, лекарствата са сменят, лекарствата са много скъпоструващи. Не само лекарства, то е такива заболявания са свързани с свръх много разходи. Ние една част от тези разходи да имаме пак, някакси щяхме да придвижваме процесите малко от малко напред, пък ние нямаме нищо и до какво стигна тя амортизация на организма. Увреждане на тазобедрена става, увреждане на колянна става, увреждане на прешени тела. Това нещо иска протези при нея, скъпоструващи операции. Аз стигна до хемодиализа и изобщо на пътя сме вече да решиме край на този живот. Или някой ще ни помогне. Семейството живее с две малки пенсии. Единственият вариант е да наемат личен асистент, но това е непосилно за тях, тъй като цената е 7 лева на час плюс заплащане на пътните разходи. Затова очакват помощ. При мен е много трудно, защото и сега той ходи на хемодиализа. Трябва да слезе долу. Трябва да слеза да ходя да търся хора, с тия патерици търся хора, да го свалят вечер, да го качат. Това е много трудно. Динко посреща всеки ден с отчаяние и пълна убеденост, че държавата няма да чуе молбите му. Държава, където грижата за обществото е заменена с празни приказки. Държава, където нещата от ежедневието се затулват, замаскират и живеем в държава на лицемерието, на измамата. Една шепа хора са облагодетелствани, друга не. Как е възможно граждани, освидетелствани с инвалидност, да бъдат отхвърлени от програмата за личен асистент? Този въпрос и задават хората с увреждания, некласирани в жестокото състезание за жизненоважният им помощник.